На крачка от върха, след 3 дни сблъсъци на шахматната дъска, 20-годишната Нургил Салимова остана втора в битката за Световната купа в Баку. В същото време победи, като спечели сърцата наистина на хиляди хора в нашата страна, които стискаха палци до последно и привлече вниманието към проблемите в българския шахмат и липсата на държавно финансиране. Еди Папазян е тук при мен, колега, спортен журналист от 24 часа. Еди, здравей, добре дошъл. Не по политическа тема, по спортна, в твоята експертиза. Да. Радвам се да те видя. Давай да разкажем първо, наистина да направим равносметката на този успех. Не първо място, второ, но изключителен успех. Изключителен успех, смисъл, трудно може да се, така, да се анализира в момента от хора, които не са вътре в шах. Колко значи това? Тя беше примерно 78 човека, да речем, беше 50-та по коефициент. Победи съпернички, които са на 10-то и на 8-то и на там 11-то място в световната ранглиста. Игра и даже в определени моменти беше по-близо до победата с третата, но де-факто втората света, защото една от китайките тя не играе друг шах, освен ускорен напоследък. Така че успехът е невероятен. Не мога да кажа, че за хората, които поне малко са запознати, е неочакван. Неочакван се оказа за около 2-3 милиона българи. Не знам защо. Които смятат, че що могат, знаят как се местят фигурите, разбират много от шах. Аз, докато гледахме една от партиите, бях на връзка с един човек, който е много навътре в шаха. И му казвам, що не вземе пешката, що не вземе другата пешка. Той каза, не, ще играе офицер на Б2. И тя играе офицер на Б2. И аз разбрах, че наистина мога да местя фигурите, но не мога да играя шах. Това е съвсем друго нещо вече. Особено когато си под напрежение. Нюргуила познавам от 8 годишна, може би. Тогава, понеже аз съм жури в фундацията на Димитър Бербатов, който дава стипендия на надарени деца в науката, в изкуството и в спорта. Два пъти сме награждавали, така че тя не е непознато. Не е в никакъв случай. Да, започна една дискусия в социалните мрежи. Европейска световна шампионка при деца или там девойки. Разказвали сме за нея. Да, въпросът е, че значи в България шаха, не мога да кажа, че не е развит, обаче не може, някакси няма тая популярност, за да може да бъде финансиран до такава степен, че талант като Нюргил да се развие, както го развиват, примерно, китайките и рускините. Просто, за съжаление, в този матч се видяха и, освен нейния уникален талант, се видяха и много слабости. Тя малко по-бавно мисли, в смисъл губи повече време, затова обикновено накрая, особено в ускорения шах, ти спада в цайтнот. В един момент едната партия, тя пак успя да я докара до равен, но бяха останали 14 секунди за един ход. Тоест 14 секунди не мога да дигна чашата, за да пия вода. И трябва много да се работи. И даже аз четах 2-3 статии в руски медии, които между другото изключително добронамерено се отнасят към нейния успех. И даже казват, че тя е била откритието на турнира, а не горячки, на която го спечели. Дай да преминем на глобалната картина. Успеха наистина е безспорен. Гордеем се с Нургил. Ще ми се да не останем само обаче с тази гордост и с този успех, да подкрепяме точно тези млади хора, които безспорно имат талант, но и полагат труд и усилия и постоянство, за да се чува името на България навън. И за тази цел стигаме винаги до финансирането. Какво е държавното финансиране? Доколкото аз разбрах от всичко, което изчетох, е, че пак имаме някакви проблеми с федерации по шахмат. Разкажи ни ти, защото не съм толкова запозната. Че нещо, че искам да прочета, че просто няма да ги запомна всичките. Имаме ли такъв проблем в действителност? Сега ще ти кажа. В България съществуват 5 федерации по шахмат. Така. 5. Българска федерация по шахмат 2022. Един бивш депутат от БСП и президент, която всъщност е последната, която има лиценз. Дадени от Весела Лечева миналата година. Има освен това Българска федерация по шахмат 1928, Българска федерация по шахмат 64, Шахматна федерация България и Българска федерация по шах. И това, което може би малко хора знаят, но трябва да се знае, че всъщност в момента българския шах се управлява от един румънец и един албанец. Защото когато избухна големия скандал през 2014 година за отклонени средства от тогашния президент Силвио Данаилов, Международната федерация по шах ФИДЕ забрани всякакви български турнири под нейната егида.
и всякакво участие на български шахматисти в турнири на ФИДЕ. Сега, когато тези пет федерации започнаха да се карат, ФИДЕ изпрати комисия и каза, ето тези ще ви управляват, докато не се разберете. Така че в момента българския шах се управлява от един румънец и от един албанец. Сега, що се отнася до финансирането? Всяка федерация, съобразно бюджета, който се гласува и който се отпуска на Министерството на младежта и спорта, има някаква сума за финансиране, има сума за високо спортно майсторство, има и за масов спорт. Въпросът е, че понеже Българската федерация по шахмат 2022, която получи лиценз, го получи сравнително наскоро, през 2022 есента, тя няма една година дейност като лицензирана федерация и по тази причина не може да получава държавна субсидия. Тоест да не може да получава държавно финансиране. Това е. И освен това, моят колега Георги Банов в 24 часа днес е написал много уверен материал за Фейсбук разбирачите. И той каза, когато написахме за петте федерации, за това, че ФИДЕ взима българския шах на ръчно управление, статията беше прочетена от 3000 човека в сайта ни. Едно към едно беше написано всички тези проблеми, които изредих. Сега, когато Нюргил спечели, имаме 4 статии, които са над 50 000. Тоест, това е единственото, българина се интересува единствено от успеха. Той не се интересува от проблемите. Той не знае какво значи да подготвиш такъв шахматист, какво му трябва. Аз гледах индиеца, който е на финал, той е на 17 години при мъжете. Майка му седеше до него. Що майка му е до него в Баку? Представям си какъв е целият му екип. Ако трябва да обобщим, необходими ли са повече средства, пари, които да бъдат насочени към шахмата като спорт? Аз се надявам, че този успех, защото той дойде някак си... Това му беше хубавото, че той дойде някак си взривно. Т.е. никой не го очакваш. И изведнъж цяла България започна да говори за шах. Всички пишат. От него обаче можем да извлечем хубавото. Само да кажа, че това, което прочетах един лав във Фейсбук, кон на F6 е новото мачка и Гришо. Тоест, както с Григор започнаха да си играят тенис, започнаха нови школи да израстват, да се раждат, така и в момента смятам, че и спонсори, и хора, и училищата, което е изключително важно, ще се насочат към шаха, защото това е една уникална игра. Това е по-скоро изкуство, отколкото спорт, и заслужава да бъде развиван, защото дава много позитив. Благодаря ти много, Еди, за този разговор. Надявам се, така както завършихме разговора, да видим ефекта от този безапелационен успех на Нургил и Нургил има сега отношението на всички нас и на държавата. Това, което я очаква, е турнира на претендентите и ако там успеят да я подкрепят. И само да кажа, не е съвсем вярно, че тя там без треньор. Нейният треньор е един азербайджанец, който се класира на полуфинала при мъжете. Освен това има и турски спаринг партньор. Благодаря ти. Благодаря ти, Еди Папазян, спортен журналист от 24 часа, наш колега. Благодаря ти. Отиваме сега към една бърза реклама, уважаеми зрители. Ще си говорим отново за средства, които отпуска държавата, но в посока на това българска литература да се превежда. Очаквам Светлозар Желев веднага след рекламната пауза тук при мен.